Цената на златото и на историята е сборник от три емблематични новели. Цената на златото за връщане и досиетата на писателят Стоев. Водещ мотив в книгата е младите читатели да се запознаят с тази трилогия в нов достъпен вид. Доверявайки се на зададения мотив, в първия роман авторът Сава Василев предлага оригинален прочит на идеите от трите книги и разгръща сюжетната логика на тези творби, отговаряйки на въпроси като тези. Променя ли се цената на златото? Какво проистича от тази промяна и защо златото се превръща в ядреното гориво на историята? Цената на златото и на историята е отражение на една паметна трилогия, която ще даде възможност на всеки от нас да се докосне до творческото дело на личността на големия български писател Ген Чустоев.